тази красива изложба, празникът продължава с концерт на ученици и преподаватели от музикалната фамилия Охридски. Първата песен, която ще чуем, е от аржентинският композитор Астор Пиацола и носи романтично-носталгичното заглавие «Забвение». Нека през следващите минути потънат в забвение кришите, които имаме в ежедневието си, и да се насладим на красивата музика. На сцената ще се появи танго септет. Заповядайте, китаристите. Теодор, Милен, Деян, Денис, Коста, Яница. Ръководител на септета, господин Георги Илиев. Приятно слушане. Thank you.
забвени остават трудностите и пречките по пътя ни. Това, което ни помага да вървим напред, са мечтите ни. Когато имаш мечта, се чувстваш жив, окрилен и виждаш пътя пред себе си. Често казваме, че сме училище за таланти, училище за звезди, а защо да не добавим и училище за мечтатели. Сега на сцената ще се появи една мечтателка с китара, Василена Христова. Нейна преподавателка е госпожа Екатерина Велкова, също възпитаничка на училището за таланти, звезди и мечтатели. Ще чуем пиесата на Николай Пеев «Мечтателят». Добър вечер от мен. Нямам толкова подготовка относно речта и анонсите в този концерт. Просто музика ми работи на други неща, в други посоки. И така както в живота и в частност при мен ще импровизирам. Искам първо да поздравя Василена за рождения ден, който мина преди два дни. Също така и нейната майка, която е подкрепата й в тия мечтания. И да направя ново за следващата пиеса, която е пролет, и се надявам да внесе малко повече топлина в тая все още хладна зала. Пролетна песен, искам да поканя Мартина, която е ученик на госпожа Захариева. Тя ще изпълни пролетна песен на Мендерсон. Thank you.
сътворен от руският композитор Дмитрий Кабалевски, изпълнен от Пламена Димитрова, подготвена от преподавателката и госпожа Даниела Ламбова и с клавирния съпровод на госпожа Мария Маринова. През пътя маймуни и всякакви вид екзотични за нас българите елементи. Но най-интересното, което видях, изкачайки се на върха, това беше една земя много загадъчна за мен, така остава леко в мистерията. Това беше Андалусия. Само някакъв кутнеж да разбера нещо повече не успях. Предлагам ви Филип Дончев да ни я представи, да ни опише тая земя, андалузка песен в изпълнение на Филип Дончев, който е ученик на госпожа Велкова. Thank you.
спикъра на Валса излизат няколко поколения на фамилия Охридски. Заповядайте! Госпожа Карина Гешева от първият випуск на училището. Най-младото попълнение в творческия ни екип – флейтистката Павлина Николова. Слава Бертомирова с нейния Клименто Стрингс. Симона, Камелия, Златомира и Радослава. Ще чуем вас от Шостакович.
И така, тази вечер за вас ще свирят Виолина Карадимова с две поколения ученици. Силвия Павлова и Петър Димов. Те ще ви изпълнят кампанела. Стъпвайки по коридорите, само една кратка шега искам да ви разкажа. От миналата седмица тя пита своя служител: как си, какво става? Какво правиш? Нищо. Е как нищо на директор? Така ли ще кажеш нищо? С тази дейност дава заряд на всички нас, на всички колеги. Нашият абитуриент Йоанна Тихолова, която имаше много възможности през годините да представи с най-добрата светлина на нашето училище, конкурси и фестивали. Ще свири за нас това от последните изпълнения в училище, надяваме се време и на по-големи сцени, вече в академии. И така, Радко Капричан, Йоанна Тихолова.
като музициране учител и ученик се превърна в любима художествена практика. Сега в изпълнение на Симона Бълкова и нейната преподавателка, госпожа Слава Драгомирова, ще чуем красивият романс на Шостакович, музика от филма «Стърж», с акомпанимент на госпожа Калина Гейшева. Сега ще се представи пред вас с пиесата на българския класик Панчо Владигеров «Хумореска». Негов преподавател е госпожа Силвия Павлова, също възпитаничка на училището. Thank you.
сме заедно тази вечер. И аз лично се наслаждавам от цялата си душа на изпълнението на тези прекрасни деца, на моите колеги. Обичам ви всички много, покланям се пред вашия труд. На нашите уважаеми гости искам да кажа, че това е кърцки труд от страна на учителите и на децата. Всички се представите блестящо, а за мен е чест да представя следващото изпълнение на моята ученичка Гергана Бойчева. В 10-ти клас на нашето училище, заедно с Павлина Христова Димитрова, която е моята ученичка. Всъщност ние сме първия випуск на паралелките с усилено изучаване на музика. Тази вечер Поля и Гергана ще ви свирят една много интересна пиеса за пиано и тамбура по музика на много добрият тамбурист Вили Чаушев. Игра на струни. Благодаря.
прекрасно изпълнение на тази много интересна пиеса. Сега на сцената се появява група Little Stars. Те добиха национална известност с спечелването на конкурса за кавър на песента от филма Революция Z и с участието си в телевизионния формат Големите надежди. Техен вокален педагог Емилена Пеева, естествено също възпитаничка на Охридски. Те ще изпълнят песента от репертуара на ФСБ, която се нарича Не така, но аз съм сигурна, че ще изпълня точно така, че много да ви хареса. Децата вярват в чудеса, а ние, докъде един предмет има, който излиза изцяло от училищната програма, не присъства в телевизия, не присъства като цяло и в ежедневието, защото всеки бърза, има една бъбривост, която постоянно ни заобикаля и в крайна сметка, според мен, трябва да забавим крачка и да я чуем тая любов, за която не се говори никъде. Просто не присъства никъде. В училище няма такъв предмет. По телевизията, новини, политика, къде поне да не даваме в това, в което сме, което правим. И това всъщност беше от текста като цяло на Не така. Искам да ви кажа нещо от личен опит. Според мен в израстването на един изпълнител има три много важни етапа. Като първият е да се запознае с инструмента,
В училище правим всичко възможно да се случи това. Запознаването с инструмента. Вторият голям етап от неговия живот е, до който не всеки достига, разбира се, но този, който е много трудолюбив, не му обягва. Това е моментът, в който той владее инструмента си или съответно гласа си и започна да флиртува с публиката, почна тая любов да се усеща от разстояние, да се вижда, въпреки че тя се усеща повече. И третия етап, който достига един музикант, на съжаление е много малко хора умеят на тая планета, това е да оставят послание от музиката си. Лично аз много се надявам след време да видя такъв музикант от Климент Охридски или по телевизията, който всъщност да остава следата след себе си, той е талант. Но всичко това ще стане с любов, защото според мен това е нещото, което провокира всички сетива и тогава човек започва да пише, да композира, да мечтае, да лети. Ако може това да бъде някакво послание, поне до следващата ни среща, която ще бъде на 15 май в Летния театър, където е големият ни концерт, по 35 години фамилия Охридски, нека си разделим с реквием в изпълнение. Заповядайте, трилото. Борис Байчев. Яница Калачева. И нека обърна внимание Денис Алхим. Моят глас
Френски мюзет, Вас мюзет, който е Индиференс.